къде го качи сета. Така е, това са едни мои колеги тук статисти. Тук сме на гости в Владая на едно хубаво семейство. Седнали сме да пиеме биричка. Абсолютно. Ето тук. Ама не мога да ви казвам къде, на Тефиере. Ето тук барбекюто сега се пече наданичката, да видите за какво става дума. Така се прави. Видите ли как хубаво се пече? Така с биричка. Ето го изтопарина, да го видим и него. Здраве, колеги! Дали сме добре, а? Добре ли сте? На здраве! Добре ли сте? Какво ще кажете? Само Каменица, Добре. Най-добрата марка бира Каменицата, а най-добрата марка... Скара е тук. Тук. Това се казва. Домакиня Така се оцелява. Най-добрата домакиня. Ето е най-добрата домакиня. Ето е домакинята, добре. Намираме се в Владая.